да си го вдига. И затова де факто това закачане го има навсякъде. И тогава вече те се знаят и по пътя, и тъй като ние сме по тъгъл, вече това става много по-лесно. Тук, много благодарите, завършваме тук, защото нали имаме мах и от тази позиция прибираме. Някои от вас вчера ги изнасяха малко напред и тогава излязат. Нали? А то от тук се прибират направо. Нали? Защото той е логиката, отивайки напред, няма какво да ги дигам, направо хоп и се ги поставя. Ето ви ги дали изпипаната хореография, която ние сме убедени, че учителят това е имал преди. Ами да, защото някакво облича и не Може. Въпросът дори да не се намерите по пътя напред, и тук до тук имате право да се намерите. Но без да се пипате, нали, защото е много важно какво се вижда. Като замахваме, Това е 16-тия такт. Ти си бил самостоятелно и ти първа ето ти ги ръцете. А ти всъщност тук ще отвориш, за да създадеш ръв. Тук вече сме потъгнали двамата спрямо. А иначе до сега съм били едни ръце. Ето. Знае ли къде си? Ето тук са били, нали? Така са били. така започваме. Там са където почваме другото. Да, точно. Точно тук, да. И пускаме и тръгваме. Мисълта ми е, че имате време, дори нали, не си мислете, че всичко на сцената става прима. Мисля някой път и във фалове на сцена. Но въпросът е, че това, което трябва да види публиката, са тези оттегнати ръце, които някъде ще се намерят. Дори да не могат да се хванат, ама те са, да кажем, близичко, нали, пак ще дадем визията, нали? Както и да. Хайде, играем да видим. Сложим магнитчета. Магнитчета да се лекнат ръце. Магнитни гридички. Пак да научите, пак ще до жената на залата и колко сме добре. Защото може и да стане. Като ти инженер, по-мога да чакаш. Иначе, когато на полянката винаги може да го направя, после ще отидем на планината, па и да си капнем и става тук. Ама няма промяна в личността и затова има проблеми и в братството, защото панелистите не си върши работа. Тя не може да си свърши. Така. Айде, сега пак колко сме доволни. Колко сме доволни. Завършвате на десен крак, браво! Сега. Единственият проблем, който на това ниво, нали, другото горе-долу го кажете, единственото, което остава като проблем, изнасянето на този крак трябва да е силен, трябва да е активен. И защото имате две пружинки и стъпвате, публиката ви трябва да го види това оттегнат. Защото той е същата логика. Той ми е оттегнат, за да рисувам на слънчевидъче. Не става иначе. Иначе си става някакво бяло кръченце, стъпва си някакси, ха напред, ха назад и толкова. А то трябва да е, както се изнесе, трябва да е вече активен организъм.
Добре. Още нещо да добавим към кръга, понеже аз гледах кръга. Това, което ми направи впечатление, е, че има разлика доста голяма между хората. Нали, има пред и след това правят едните един ъгъл на кръга, другите друг ъгъл, третите чак тук си слагат на връщането. На кръга, когато тя отива назад. Да го Трябва да се уточним колко изясни. е и как. Да. Защото, значи, ако имахме едно високо коляно побеждаване, нали, и това трябваше да бъде върха на пръста с коляното да бъдат по една права, ако може да опънете глеждана да стане още по-опънат, имате интерес. Значи това е високо. Когато го направим това трябва да стане по-прибранко, по-ниско, но пак трябва да усетите това шпиц горе-долу. Въпрос е от коляното. Не е много високо. Тони, въпросът ми е от коляното разлика има до пръстите. Къде да има точно ъгъла? Значи, пак казвам, гони се права линия между върха на пръстите, който е надолу, и върха на коляно. Нали, все пак, това е... Да, нали, ето във вашите така, ако вече във вашите уточнено, усилия. всичките ще го направят правилно. Еднакво. Значи, затова вчера казахме, че защо има връзка, по-точно е важно, има разлика между предни и задните съседи. Овладяването на емоцията се показва в предните съседи. Нали, те, дето искат повече да се показват, те тук да ви правят едни големи работи. Тук трябва да стане много нежно, но тук трябва да стане. Нали, тази вече си е сгъвка. Нали, това колянци отива леко напред, защото е отделено, за да стъпим назад. Което след това ще много че стъпим назад на звънче. Вие имате ли питане? Сега още веднъж да направим хвата, ако искате. Пак от начало ще почнем да направим хвата. Значи от тук ръцете се отварят, отиват назад и се изнасят. Може ли пак музика? Не разбрахте. От тук отиваме към хвата. От тук трябва да качите за тук. Нали? Тези две връзки. Вие го дай чал. Да не се обръщате. Значи играем, сваляме. От тук трябва да ги качиме, за да тръгнем по корени. Това ще дойдат на едно и също. Да. Нека да е цяло. Колко сме доволни. Твърде много. Да. Не говорим да е голямото точно пръстите. Можеш малко пръстите да сочат. Повече да се сочат малко от там. Малко ви става блюскането повече, защото движението ви идва и от коляно. А то не е от коляно. То е отдолу. Ето. Едно, две, три. Едно, две, три. На три стъпа. Това казахме, че те 7-16 са. Едно и две, едно, две, три. Нали, така са разделени с мисъл. И затова имаме едно, две и слизане. Едно и две и слизане. То така се прави на писането. Шоткото на писане точно така се прави. Нали разбирате? Ето, пружинка, но тя пружинката ни идва от влезена. И затова е в тази група упражнение за един крак, защото съм на единия крак, па и трябва да направя пружинката, па и трябва да стане фирма. Потретене. Иначе като го надрускаме от коляното и става едно груз, нали? Което не е в характеристиката на българка да е към тъжбова изящност. Разбрали ли? Значи коляното го затваряме и правим само каквото можем от гледа. Е толкова. Това трябва съвсем леко. То затова се казва трепти.
Да. И само това да кажа, значи не случайно го видяхме на филмното филмче, че тези ръце се прави. Имате интерес да се прави, защото за вас е важна тази линия. Тя при нас е енергията. Факт, веднага прекъсва цялата линия. Сега, защо са се появили сгърчените ръце? Абсолютно нормална свитли крак, по симетрията или по прехвърлянето, води до сгъване. Обаче не това е задачата. Значи разбрах, че той остава как изпъна, защото така е по-лесно този напред, нали? Раз, два, три, за какво да го сгънка, така е по-лесно да си настъпи, нали? Да, да направи едно движение повече, да сгъна някакво голямо. Отделно, аз минах хората, го казах на който какво да се опъне. Но ти си много прав и благодаря ти за закачката, защото това е проблема и на слънчеви очи. Ето ви го днес. 1, 2, докосвам. Нали, защото тук правя пружинка. 1, 2, докосвам. 1, 2, докосвам. Опс, тук пресамче. 1, 2, стъпвам. Виждате ли как мога да отида? Ето го. Оп! И къде мога да направя в една стъпка, да трябва да отида напред. Нали? И за това, това, което кажеш е точно така, защото ти точно по този начин го разгъна. Това се закачих и да обясня. Да. Докато тук всъщност, ето го, тук е, нали, там е подема на слънчеви лъчи, темата е по-различна, защото там вече еуфорията на високо ниво, духовно, нали, там ти си победител. Искаш да кажеш, че тук не трябва да разгъваме напред. Естествено. Колкото се Там, може където- напред, наред, виж къде ще отида, гледай, опа, къде ще отида, иначе... Няма лошо, тъман малко да изгоди енергия. Сега правите така. Ето така, даже то не, опа. Този даже не се движи. 1, 2, докосва, нали, там нещо се докосва и се стъпва и тук. Ама защото ако предният човек не мърда, забиваш се с тази стъпка в него. Ама, нали казваме, че нямаш право да влезеш в една сложна композиция, ако не си се учил. Трябва Ето цялата днеска редица да го прави. пентаграмите тъпчиха. Какво тъпчеме? Качи, че всички не могат да дръпнат едновременно на една голяма и това да се завърти. Така стоят нещата. Това е силата. Даваш се една пръчка и ги гониш. Това не е моя натюрал. Така, сега отиваме стъпката да я видим. Да. Не, как ще си изтеглиш кръка и ще се задумаш. Упражнението завършва с линия как се прави. Мисля, че нямате време за 10 на така, браво, че завършите на 10, защото по инерция си го вдигнахте десни заедно с сърцете, но вие нямате време за как, нямате чак. Така че трябва наляво да завършим. Наляво трябва. Винаги обаче на десен. Естествено, как няма, нали стереотипа младш? Защото трябва да завършим. Музикантите правят много дължение, да могат да си след малко ръчичници, но няма да. И така, хайде